Иван Бандалов каза, те питаме дали си играл с Николай Йорданов. Да, аз никога не съм крил за Диан го. Николай Йорданов съм играли заедно в младост, на малки вратички. Той беше с Венел Кранулевски да си играе. Неговите пристрасти са ясни на всички. Аз за нощо трябва да правим някакви проблеми. Мислиш ли, че фаворизирането преди мача на ЦСКА беше изиграл всъщност лоша шега? Не. Против това не изиграл още. Нормално сме да сме фаворизирани, защото сме на 13 точки пред тях. Как да не сме фаворизирани? Ние се борим с титлата, те се борят до четвърто място. Нормално това не изиграл лоша шега. Единственото, което не изиграл лоша шега, е концентрацията пред завършителя удар. Е това беше всичко. А, съгласен си с мнението, че през първото по време и двата отбора играхте прекалено предпазливо? Да, съгласен съм. Имаше така едно изчакване и двата отбора. И второто по време видяхте, че ние владехме с цяло мача и се седаме си в карта.